Ние сме Доктор с Гого Бенд и това е нашата наздравица за Music Space TV! Скоро ще ви заболи! Живота стои преди нещо крило, а на друго и до сега. Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова, а това са Доктор с Go Band. Здравейте, момчета, как сте? Здраве, На Music здраве, Space, много първо, добре. което е. Страхотно се чувстваме. Много хубаво, потни. Тук в София, много топло, много жега, бе, много жега. Така като гледам сте във форма, явно ходите на фитнес, както пева песента. Влизаме направо. Четвъртия идва, той е най-във Да, той форма. четвъртия рей във форма, да. Той е лада да ни отстравиш. Ето, виж. Да, значи ви вдъхновява алкохола да творите тези високо интелектуални текстове с толкова духовита музика. Не, твърдо не. Както виждате, не сме алкохолици, напротив. Не съм Не, абсолютно не. Нека да обясня за... нали може да обясня за бялото течение? Да, ние сме основоположници на бялото течение. А всъщност, понеже определяме българската сцена в момента като болна, защото има много чалга и много простотия, която се случва и много там едни такива батковци много не са секси като нас, малко по-готини са и ги дават по някои национални радиа. Да. И понеже е болна и то като всяко болно общество потича самото болното бялото течение, което излекува цялата тая работа, мърсодията си ослива с него, отива си така, маха се. И ние всъщност сме ето този, как да го кажа, този лек, този лечебен цяр, лечебен цяр, виж как глупост казах тавтология. Лечебен ефект, да. Ето това е с две думи. Иначе сме си панкарчета, много хубаво забавляваме се и се радваме, че се заинтересувахте и да. И растем. И нагоре. Да. Правим концерти, ходим по фестивали, въобще. На Уембли даже ни чакате са. На Евровизия задължително с... Даже тази година на Евровизия Даже. на две. Да. Ние сме Доктор Доктор с Гого Бенд. Това е нашата Здраве. наздравица за Music Space TV! Втория път. Това е Втория път. първият безплатния зубър, сега втория платен.